Здравейте на всички, аз съм Лина, а това е Кари и има нова прическа. И е лято, и е горещо, и затова преценихме, че и трябва нещо малко по-лекичко. И мисля, че е доволна. Така, днешният видеоклип е так. Бях тагната от Crassies Bookish World да направя тагът Опознайте ме. Това не е първият път, в който Краси ме тагва. Беше ме тагнал преди време за тагът Книжен мазохизъм. Чакайте, мисля, че сме малко накриво. Момент, ще го оправя. Както казал, беше ме тагнал за книжния мазохизъм, но честно, пробвах на няколко пъти да седна и да се снимам този таг, не ми се отдаваше. Просто не беше моя таг, не ми идваше отвътре да го направя, не исках. Пробвах и просто не се получаваше за мен. Но този ми допада малко повече. Не е толкова ангажиращ таг. Записала съм си въпросите, за да не взема да забравя някакво. Първият въпрос. Откъде си? Мисля, че всички знаете, но все пак ще го кажа. От Бургас съм. Втори въпрос. Автор или издателство? Мисля, че повече се влияе от автора. Издателството е важно, но все пак авторът е определящ. Трети въпрос. Самостоятелна книга или поредица? И двете. Чела съм и самостоятелни книги, които много съм харесли. Чела съм и поредици, разбира се. В момента съм по-заинтересована най-накрая да приключа Червения сгръв на Пиер Браун. Само просто наистина трябва да се настроя на вълна на научна фантастика. Наскоро прочетах втората книга и нямам търпение да прочета и третата. Също така искам да продължа и поредицата Стъклен трон на Сара Джей Мас. Прочела съм само първата книга и помня, че ми хареса. Допадна ми наистина. Всичко е въпрос на настроение при мен. Но харесвам и самостоятелни книги, и поредици. Четвърти въпрос. Кучета или котки? Кара се е настанила в другия край и не искам да я безпока. Все пак имам куче и е ясно, че обожавам кучета. Но харесвам и котки. А ако не сте абонирани за Instagram профила ми, сигурно не знаете, но преди около 2 месеца се опитах да помогна на едно малко котенце. Приютих го, грижих се за него. За съжаление обаче беше с вродена белодробна недостатъчност и почина. Ох, мрази тази история. Пети въпрос. Любим филм. Това е малко сложно. Сега ще ви обясня защо. Защото обичам поредицата Между звездни войни, без епизод 7. 8 беше сравнително добре. Обичам филмите за гордост и предразсъдъци, предимно екранизацията на BBC от 94-95 с Колин Фърт. Обичам мюзикали също. Молен Руш беше голям хит. Обичам класически мюзикали, говорим от старите класики, от сорта на Аз пея под дъжда. Обичам също старо кино. Много е трудно, когато трябва да избираш филм. Просто специфично е, защото по някакъв начин всеки един филм достига до теб. При всеки е различно. Някой, например, обичат Мостовете на Медисън. Сещате се. Аз не мога да го понасям. Обичам и анимации, обичам Дисни филмчета. Просто любимият филм е трудна категория. Едно време щеше да ми бъде лесно да отговоря на този въпрос, но колкото повече минават годините и колкото повече филми гледам, толкова по-сложно става. Шести въпрос. Брат или сестра? Имам сестра, която е по-малко от мен с 2 години. Тя вече има семейство, има 2 деца, които обожавам. Племениците ми са едни от най-скъпите ми същества на този свят. На времето с сестра ми се карахме страшно много, но това са нормални неща. Колкото и да ме е дразнила, като сме растяли, всичко останало, всички проблеми, които да сме имали, едно е ясно, че без нея животът ми ще бъде много скучен. Страшно скучен. Седми въпрос. Хоби. Ясно, че четенето е едно от хобитата ми, дори когато растях, понеже аз нямах компютър, докато растях. С компютър се добих едва на 18-19 годишна възраст. Книгите определено бяха едно от хобитата ми и задължително и танците. Обичах да танцувам, сега ще обичам да танцувам. Ходя на зумба винаги когато мога. Напоследък не бях много редовна, но в момента ми предстои 3-дневно зумба събитие и нямам търпение. Ще танцувам, ще се забавлявам, ще бъда с хора, които харесвам. И другото ми хоби, което не го правя толкова често, колкото би ми се искало, но все пак определено ми харесва. Това са видеоклиповете за YouTube. Приятно ми е да ги снимам, действат ми дори релаксиращо, някак си като един вид медитация. Общо ли ни да. Не е кой знае какво, но на мен
мен ми върши работа. Осми въпрос. Любима храна. Обичам тестени неща, обичам сладки неща. Значи в това число задължително влиза баклавата. Майко! Обичам баница, обичам шоколад, обичам сладолед, обичам спагети, обичам пица. Обичам да ям. Мечтата на жената е да яде и да не качва килограми изобщо. За съжаление обаче не е възможно. Не са малко нещата, които обичам. Предимно обаче шоколад, сладки работи. Те са моята голяма слабост. Обожавам сладки неща. Страшно много. Девети въпрос. Любим цвят. Навремето щях да кажа синият. Категорично. Но годините се минават и не знам, някакси повече клоня вече към по лилави, виолетови, розови нюанси. Някакси се напасват на цялата ми натура. Десети въпрос. Любим сериал. Сега. Мисля, че никой няма да се изненада, ако кажа приятели. Израсна с този сериал. Сериалът се излезе 94-та, аз бях на 7 години. Приключи 2004-та, тогава бях пък на 17 години. Това беше сериал, с който аз пораснах. И всяко момиче искаше да бъде Рейчел. Истината обаче е следната, че или Мал, или сме Моника, или сме Фиби. Мисля, че през годините осъзнах, че съм повече като Фиби. Друг любим сериал, опитвам се да се спомня. One Tree Hill. Задължително го харесвахме заедно с сестра ми, между другото мисля, че благодарение на сестра ми разбрах за него. Но разбира се, само до четвъртия сезон включително. Оттам нататък вече ми беше досадно. Тук и аз като краси, между другото, ще се спомена една манга анимация и това е Наруто. Живях във Варна и моята съквартирантка Ани последната година страшно много ме запали по Наруто. В един момент, като се прибирах в Бургас, си сядах на компютъра и гледах по-първите серии, за да мога да наваксам с историята. Разбира се, после като напуснахме Варна, не ми оставаше вече много време за да следя историята, но Наруто определено ми беше страшно интересен. Така, значи имаме задължително приятели, One Tree Hill и Наруто. 11-ти въпрос. Домашен любимец. Не мисля, че трябва да коментирам този въпрос. 12-ти въпрос. От колко време четеш? Това е малко сложно, защото започнах, когато бях на 7 годишна възраст, когато се замучих да чета. Сещате се, първите детски книжки. Пипи дългото чорапче, Приключенията на Лукчо, която и до ден днешен си е моя любимка. Обожавам Джани Родари. По едно време, когато навърших 8 години, биологичният ми баща реши да си прекараме кабелна телевизия и в следващия момент аз станах дете на анимационните филмчета. Говорим за Cartoon Network, ама оригиналното Cartoon Network. Семейство Джетсън, лабораторията на Декстър. И помня, че бях на 13 години и биологичният ми баща ми взе дистанционното от ръката. И на негово място ми даде да прочета Винето на Карл Май. И така се започна. Нека да кажем, че истински се запалих по четенето, когато бях на 13. 13-ти въпрос. Музика или кафе? Безспорно музика. Мога да мина и без кафе. Докато не навърших 30 години, почти не пиех кафе. Така че мога да мина и без кафето. Но без музика? Не. 14-ти въпрос е любима книга. Повечето хора казват, това е след едно да избереш любимото си дете. Хе, сигурно. Но на мен не ми е трудно да си избера любимата книга. Все още е Дюн на Франк Хърбърт. Но скоро трябва да се препрочита, защото през 2019, доколкото знам, излиза нова версия. И честно, имам големи очаквания. Просто трябва хубава екранизация на тази книга. Трябва и! И 15-ти въпрос, последния въпрос е цветя или шоколад? Шоколад. Какво мога да кажа? Шоколад. Обичам шоколад. Шоколада ми действа много по-приятно и стимулиращо от цветята. Знам, че е вреден и има много калории, обаче не мога шоколад. Трябва ми шоколад. Ако се чуете дали Кари обича шоколад, гледаме да не ни даваме. Не е полезно за кучетата да ядат такива сладки работи. Ако ви опит ви е харесал, ви е бил интересен, може да му дадете един палец нагоре. Ако искате да видите и други видеоклипове, винаги може да се абонирате за канала, бутонът ще бъде някъде отдолу. Кари и аз ще ви пожелаваме приятно четене. Защото сега ще играем и с вас ще се видим на следващия видеоклип. Дай ми я. Хайде. Чао!